Окей, я да видим какво. Какво става в къщата на Петкове? Какво става в Петкове? Вагабонтин абсолютно. Малкият вагабонтин, сега вижте как се катири. Вижте сега как се катири вагабонтина. It's time for us. Лари. Да. It's time for you to hold Костенурката. О, Костенурката ли трябва да държим? Я. Окей. Александър, вие къде ти пръстчето? Има ли място? Има място. Какво са пък вземаш? Има място е къде стига. Я ти идите да види докъде стига пръстчето. Тири, докъде стига пръстчето. Да, Тири! Костенурката да държим. Ай. She's really fast. Watch. Тире. One, two, three. Go. Ай. Бързо. Е, защо пусна костенурката, ей? Пак че Лария държеше. Now here. Now it's your turn. Lottie, can you please stop doing flip cheese? Кажи го на български. Да не правя клипчета. Ай, ще идем на мама ти да снима малко. Викто пак после да го спре, когато иска. Вико, къде са катериш сега? Майко мила, гледай тия. Ще щупи другия зъб. Бам, терето ма ще стигне това. Дики! Дики! Но, тери! Дики! Терето малко да вземе камъчета. Терето ма е доста бързо. Ето нашия таралясник как са. С какво се занимава. Да. Вижте, Виктория докъде е стигнала. Гледай тя. Изкачи пързалката сама. Ничи е похвала. Ти, Вики! Ще щупиш и другото зъбче, душко. Окей, как да направи сега клипчето, вижте за какво става на въпрос. Какъв катерач имаме, не Алекс, какъв катерач имаме вкъщи, гледайте я! Да, изплези му езика, а ще пукне и ще щупи тя и другия зъб. Да, представи се на детската градна какви вагабонщини става. Да, тя си беше побила устната ми предния петък, казах ли ти? Да се вкажеш на Викито, че аз се кажа нагоре. Казах ли ти, че предния петък си беше пробила устната, то още има белези. Айде да ми докато ще стигне. Ох, боже, аз пък ще падна. Абсолютен вагабонтин. Go! Тири! Go! I need you to go! Владимир, дръжай, сега ти покажа. Чакай, аз ще ти покажа.